съм родена в Пловдив. Цял живот съм живяла в Пловдив. Имам две деца. Две младежи вече пораснали. Малкият ми син, който е на 16 години, казва се Лъчезар. Той е по-специално дете. Хиперактивен е, с дефицит на вниманието и с обучителни трудности. Още от много мъничък забелязахме, че е малко странно му е поведението. Решихме, че просто е по-палаво дете. Трудно проходи, в интерес на истината. Но откакто проходи, не е спрял. Общо взето да тича. Но когато започна детска градина, училище, забелязахме, че той просто има различно мислене. По различен начин мисли, доста трудно се адаптира в стандартната среда на образователната система. Трудно общуваше, трудно се приспособяваше към средата. И тогава решихме, че нещо има, което ние не разбираме какво е. И го диагностицираха с хиперактивност и дефицит на внимание. Задържаше се максимум 3 минути на едно място. Концентрация абсолютно никаква нямаше. И за да тръгне на училище, ни трябваше много работа и много терапия, за да концентрираме вниманието поне 10 минути, за да не пречи в час. Свирни мати. Сега вече е 9-ти клас, седи цял час в класа, не пречи, не говори. За всичките 8 години изградихме стратегия как той да набавя това движение, което има нужда, да си го набавя без да пречи на никой. След като разбрахме, че той има нужда от много стресно движение, той самия сам се показа, че обожава топките, решихме, че ще се занимава с някакъв спорт, свързан с топка. Първоначално започна да тренира тенис на корт. Добре се справяше, сравнително добре, но явно това не беше неговата игра. И когато порасна малко повече, сам, разхождайки се в един магазин, избра една баскетболна топка и каза, аз искам да стана баскетболист. За мен това беше абсолютно невъзможно, поради простата причина, че това е отборна игра. Трудно разбира инструкции, трудно се включва, изпълнява и участва в екип. Но се оказа, че силната мотивация, любовта му към играта, по-скоро го промени към по-добро. И така във времето той тренираше, играеше си сам, защото нямаше как да тренира в стандартен отбор. Докато един ден не срещнахме Тина. Тина е треньорката им сега по баскетбол. Тя е работила в Италия и се е занимавала с такива специални деца. Запозна се с Лъчезар и каза, аз искам много да работя с тях. Нека да направим един отбор. Заминахме с Лъчезар за Италия, там срещнахме с други отбори и с деца с интелектуални затруднения, които тренират баскетбол. Видяхме, че това е абсолютно възможно. Лъчезар беше безкрайно щастлив и когато се върнахме, той сега е капитан на отбора, когато се върнахме, направихме отбор и децата тренират с огромно удоволствие. Мартине, как си? Добре съм. Айде, Мартин, не ходим. Айде, надолу. Опа. А, взели си раницата?
тук са неговите приятели, които, с които той общуваше. Единствените деца, с които общуваше, са деца подобни на него. С деца с аутизъм, деца с интелектуални затруднения, по-скоро вече младежи. Те се познават от центровете, където са ходили, от терапиите, в които са ходили. Общо взето правим много, много събития. Ние като родители се познаваме, така че просто им предложихме да направим подбор, но идеята беше да бъде пожелание на децата. Така че 9 деца абсолютно доброволно дойдоха и с огромна любов. Никога не пропуска тренировка. Айде, влизайте. Когато се дадохме отбора, за децата беше нещо много интересно, много забавно. За нас, родителите, беше доста необичайно. И, абсолютно се признавам, имах огромни съмнения, въобще, че ще се получи нещо. Решихме, че ние няма да ги правим баскетболисти. Нека да се забавляват, ако на тях вече не им харесва и видим, че нещата не се получават и треньорите не могат да се справят, просто ще се откажем. Да си взимеш топка. Айде. Супер! Браво! Естествено, всички тези деца са абсолютни индивидуалисти, защото през целия си живот с тях е работено само индивидуално. Индивидуален учител в училище, ресурсно подпомагане в центъра, индивидуална работа. Повечето от тях са сами деца в къщи, повече внимание заради специалните им потребности. Дрибъл, минавай между конусите. Браво, Денис! Браво, Денис! Браво, Денис! Супер! Стрелба! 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 Браво! Когато отидах в залата, всеки искаше да си играе сам. Нямаше отбор въобще никакъв и всеки тичеше където просто му хрумне. Абсолютен хаос. Наистина така озадачихме се, но решихме, че окей, нали ще ги наблюдаваме. Октомври месец започнахме, сега сме май. За това кратко време те не само, че станаха отбор, ами вече знаят какво е пас, знаят какво е стреляй в коша, знаят какво е отборна игра, подават си и наистина се справят прекрасно като отбор. Ради, тичай! Настигам те! Ради, настигам те! И даже сега се готвят за състезание в Италия. На 1 юни заминаваме за Италия. Ще участваме в така наречено импровизирано международно първенство по баскетбол и въобще различни спортове за хора с увреждания, най-вече с интелектуални затруднения. Вълненията са големи, мотивацията е още по-силна, не се пропускат тренировки, много са дисциплинирани, тренират колкото им се каже. Добре, и сега последен път, вече малко по-бърза стрелба. Иличо, отзад. Отзад отивай. Всъщност, освен че е забавно по време на самите тренировки, най-хубавото е, че треньорите подхождат към тях като към нормални хора. Както тренират децата, стандартните деца, така тренират и нашите деца. Когато не са дисциплинирани, правят лицеви опори, когато наранат някой на терена или фаулове направят, си понасят наказанието, така че не са по-снисходителни към нашите деца в никакъв случай и това ги дисциплинира повече. Краката, точно така, приклякаш. Това е твоята линия, вейце, това е твоята линия, вей, браво, айде отзад. Лили. Десния крак напред, давай. Давай, нищо. Ради. Кой не е стрелял? Денис, ти не си стрелял. Марти не си стрелял. И Ничо не е стрелял. Айде, Ради. Добре, Ради. Браво, Ради. Денис, ти си. Айде.